Искам да ви благодаря, че споделите този прекрасен ден с тях. Когато Дидо ме покана да му помогвам, се изненадах. Бях сигурен, че ме кани поради две причини. Първата е, че ще да изглежда елегантно на снимки. Втората е, защото вече всички други приятели му бяха отказали. Отказах му и аз. После ми предложи пари. Отново отказах. След това предложи повече пари. Аз пак отказах и ето ме тук пред вас. Мили младоженци, като ваш кум се очаква да ви дам съвети за дълъг и щастлив семейен живот. Това няма да стане. Няма да стане, защото от повече от 10 години вие ни показвате, че сте постигнали балансът, с който семейното щастие е станало възможно. Преди близо 3 години ви застигна и най-голямата радост. Осмислихте живота си с тези две малки куклички Ева и Калаяна. Това означава, че аз мога да ви пожелая две неща. Първо, да бъдете много здрави, за да се радвате на всичко постигнато. И второ, както до сега, така и за напред да бъдете заобиколени от толкова верни приятели. Защото, както казват, че когато се погледнеш в огледалото, виждаш външността си. А щом погледнеш приятелите си, виждаш душата си. Уважаеми гости, като ви погледна, виждам, че душата на Краси и Дидо, която от тук насетне е вече една, е прекрасна. Нека покажем тази душа, може ли да пие, пее и се весели.